तेरा मन लाजे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे एक कीनी आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Медитация, инициация на старши аркан умереност. Заемете удобна поза и се отпуснете. Най-важно е да ви е приятно и комфортно и погледнете картата пред вас. Оставете погледа си да се носи свободно по картината и оставите очите си да стоят на едно място, ако нещо ги привлече. Така получавате липсващата ви енергия. Разгледайте хубаво детайлите. Прекрасният ангел, лицето, косата, крилете, дрехата, символа на дрехата, крилата, ръцете, чашите, краката, водата, небето, природата, билките, тревата, пътя, короната над пътя, блясъка от нея, небето, облаците и всички най-малки детайли, които успеете да видите. Аз отварям космочистотните канали. И чиста космическа енергия протича през вас и започва да ви изцелява на всички нива, във всички тела, във всички жития, бития, времена и измерения от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се примахва всичкия си възможен и съществуващ негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив. Всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. И се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли. Всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кармичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа, сброс в земята. Като заземлението остава постоянно и активно, и изцелението продължава денонощно. Пред вас е поредният ключ за развитие на съзнанието чрез арканите на Таро. Таро е неизмеримо по-голямо и по-широко от добре познатото гадаене на карти. Той е инструмент за саморазвитие чрез мистичното преживяване на състоянията на картите Таро. Първоначално, преди създаването на изображения под формата на карти Таро, това са колекции от описания на свещените знания на египетските жреци. Тайните символи, кодирани в изображенията на арканите от английската и френската школи, авторите на съвременните класически колоди ни разказват за пътища на развитие на ученика в разбирането на законите на битие. Също така спомага за разкриването на суперсили като предвиждане.
Този аспект ни е известен като гадаене, изцеление, защита, корекция на съдба, разкриване на тайните резерви в човека, това, което днес се нарича подсъзнание и свръхсъзнание, а това е ясновидство, ясно слушане, ясно знание. Всяка карта Таро е прозорец от възможности, както за положително влияние върху себе си и другите, така и върху всяка житейска ситуация като цяло. Работата с аркани е работа с енергии, които са с достатъчно мощен потенциал. Чудили ли сте се някога какво е мярка? Понякога казват, това е твърде много или искаш твърде много. Те също така казват, нямам достатъчно пари, любов, нямам достатъчно. Оказва се, че има известно чувство за мярка, когато не твърде много, не твърде малко, а точно. Мярката е фина осезаема енергия, която е влязла в баланс. В него всички разногласия, крайности намират златна среда. Всеки има своя мярка, изненадващо, но вярно. Каквато мярка измерват, и това измерваме. И това получаваме. Смятате ли, че има мярка за самота и бедност? Каква е мярката, използвана от богати и щастливи хора? Има ли нещо в живота ви, от което е крайно време да се отървете, но по някаква причина все още не сте готови? Може би това е станало ваша мярка и норма на живот. Съгласни ли сте, че е дошло времето да преразгледате собствените си измервания и ценности за любовта, отношението на другите към вас, просперитета и здравето? Посвещенията в енергиите на умереността е основната практика за постигане на стабилност и голямо щастие. Само чрез намиране на истински баланс ще откриете себе си като истинския човек, какъвто Създателят е замислил да бъдете. Най-лесният начин за иницииране в енергиите на баланса е да преминете през Аркан 14 на Таро умереност. И така цикъла на живота се завърта. Аркана смърт завърши голям невидим цикъл. Почистихме всичко излишно и вредно в живота ни. По-нататъчната работа ще продължи вътре в нас, а не във външната реалност. Тя ще бъде по-малко видима за другите, но много по-стресиращо за нас самите. От Шута до Ерофанта преминаха нашата изолация, индивидуализация и себепознание. По-нататък от влюбените до смъртта настъпи период на трансформация на нашия живот, начин на живот, изчистване на околната среда. Съзнателно променихме живота си. Приведохме го в съответствие с нашия стремеж, с избрания път. И сега ще започне наистина напрегната интензивна вътрешна работа. Посоката е индивидуална за всеки и се диктува от неговите егрегори. Тук няма шаблони. Всички дадени примери ще бъдат за справка и чисто за яснота. Да, всъщност, както преди. Първото нещо, което човек започва да осъзнава, е необходимостта от прецизни и балансирани движения. Периодът на размахването на сабя остана далече на колесницата. И това вече мина. Умереността се превръща в най-важното качество. Преминаването на правосъдието, обесеният и смъртта ни научи, че всичко се вижда и за всеки жест има отговор. Колкото по-широко махнеш, толкова повече те питат. Вече не е приемливо да си позволявате твърде много. Освен това, нашето служение изисква много енергия. Те трябва да бъдат насочени стриктно към предназначението им. И Вселената с нас е вече доста строга. Колкото по-широк и по-постоянен канал ни отваря, толкова повече енергия тече през него. И ние носим отговорност за точната и разрешена употреба. Художникът има успешни изложби, неговата визия за реалността променя културата на хората. Сферите на влияние за политика се разшириха. Потоци от хора потекоха при гадателката и мага. Писателят започва да публикува много и чрез книгите формира общественото мнение. Поп-звездата се превърна в еталон за поведение и стил за много млади хора.
Сигурна съм, че разбирате колко отговорно е това и какви са последствията, какъв резонанс ще предизвика небрежната стъпка на такъв човек. Могат да се посочат по-обикновени, но не по-малко показателни примери. Дори само с успешна кариера, възприемането на света на тези, които влизат в контакт с вас, зависи от вашите изявления и лично поведение. А учител или възпитател с личния си пример и по-създаден начин формира бъдещето поколение. Освен това, неволно променящи се десетки, дори стотици души. Няма време за голяи и безсмислени дейности. Много е важно човек да свърши тази работа сам, без външна принуда. Че този период на развитие се превърна в негова лична вътрешна потребност. Това е условието за работа с високи енергии. Те не са бавачки в детската градина. Ако не разбирате, никой не ви държи. Уволнени сте. Свободното място е открито и стотици други бързат за интервю. Животът тече бързо и вие трябва да се научите да разбирате себе си, желанията си, да постигате всичко, за което се борите, да постигате своята мярка за щастие, комфорт и да се научите да бъдете в център. Силата на този аркан може да се приложи в случаите, когато смятате, че усилията и средствата, които инвестирате в някакъв бизнес, не носят желания, резултати, не се очакват промени към по-добро, както и да попитате гения на този аркан за различни съвети, да получите уникални идеи. А сега отделете свой фантомен двойник, като представите себе си като малко човече и влезете в картата. Влезте в образа на ангела пред вас. Почувствайте как това сте вие. Усетете с отворени или затворени очи новият си образ. Почувствайте прохладната вода, в която сте стъпили. Усетете топлият ветрец върху кожата си. Усетете крилата на гърба си и дори ги размахайте. Усетете енергията на безусловната любов, която притежават ангелите, защото те са в пряка връзка с Твореца. Всеки ангел притежава гения на Твореца, защото ангелите са негови изпълнители и помощници. Сега е момента да разкажете на Твореца своите желания, да споделите своите проблеми и да го помолите за помощ и изцеление. Усетете в ръцете си двете сребърни чаши със свещена вода от избора на сътворението. Едната чаша е пълна, другата празна. Разкажете свой проблем, докато гледате пълната чаша и след като споделите проблема си, прилейте водата от пълната чаша в празната. Проблема е изцелен и решен. Това може да бъде: не мога да си намеря работа, приливате водата, вече можете да си намерите работа. Така направете с всички проблеми, които имате в момента. Разказвате на пълната чаша, приливате в празната. След това пак разказвате друг проблем на пълната чаша и приливате в празната. Започнете.
Сега, ако имате нужда от съвет или имате въпрос, задайте го отново по същия начин на пълната чаша. Когато прилеете свещената вода в празната чаша, запазете малко тишина и чуйте какъв отговор ще дойде при вас. След като приключите, разпределете течността в двете чаши поравно към чашата в дясната ръка. Пожелайте за себе си материални желания. Успешна кариера, мечтана работа, успешен бизнес, повишение, високи доходи. Уточнете сумата на месец, нов дом, нова кола, мебели, пътешествия, придобивки, каквото душата ви желае. Нажелайте смело и нескромно. Точно сега нашия Отец ви слуша и е готов да ни даде всичко, за което сме мечтали, за да сме щастливи.
Желанията също могат да бъдат за здраве и физически характеристики. Перфектно тяло, отслабване, казвате нужните килограми. Сега изпийте свещената вода от дясната сребърна чаша. И през вас потичат потоци на лечебна енергия, с чистотите на любовта, радостта и просветлението. И тази енергия потича към вас сега и ви облива. И вие се изчиствате, освобождавате на всички нива, на всички тела и измерения. Анулирате всички договори с тъмни сили, които са били изключвани някога в миналото, настоящето и бъдещето от вас или хората във вашия род, както и се анулират всички ложни контракти с дявол, сатана и нисшия астрал. Изцяло се освобождавате от всевъзможни гробищни, астрални, бисовски, демонически, дяволски, адски, архонски и рептилоидни структури, от всевъзможни подселенци, ларви и паразити. Изцяло се освобождавате от духа на злото. Вие променяте структурата и кода на вашата генетика и енергетика, като се анулират програми на страдания, мъки, нещастия, самота, бедност, нищета, болести, изтриват всички негативни файлове на негатива, който сами сте създали чрез негативно мислене. Свещената вода на сътворението създава вътре във вашите енергоструктури златни потоци, изчистваща енергия, които ви изпълват и примахват всички ваши тревоги и проблеми, всички негативни емоции и състояния. Всичко се измива и изчезва. От вашия живот изчезват трудностите ни, здравословните привързаности, страховете и зависимостите. Всичко се разтваря и трансформира под златните потоци и вие ставате леки, чисти, ефирни, щастливи и хармонични. И се примахва всичкия си възможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магове и практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловие, дмъсло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички всевъзможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички всевъзможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, финансово благополучие и семейно щастие.
и се трансмутира всичката негативна енергия в положителна, чиста, позитивна, кристално чиста енергия. Ставате все по-ефирни и по-леки от вашите структури, се примахват пластове, застарял негатив и вие се обновявате. Сега погледнете лявата чаша и си нажелайте духовни неща. Любов, здраве, щастие, успех, семейно щастие, разбирателство с близките, намиране на партньор, знания, сватба, раждане на дете, хармония, красота, уважение, способности, целителски, магически, ясновидски, както и всички качества, които са ви необходими. А сега изпийте тази чаша свещена вода, от свещената вода на сътворението. Свещената вода на сътворението ви изпълва с енергия, която отстранява всички ваши мутирали клетки, болести и програми на болести от минали животи, семейни, родови, придобити през този ви живот. Тази енергия се просмуква вътре в ядрата на самите клетки и започва регенерация, активация на божествените нишки в ДНК-то ви и активация на божественото ядро, събуждането на всички божествени центрове и примахването на всички блокажи, сложени от зложелатели или придобити от рода, обществото и матрицата. И се освобождават енергоинформационните файлове на кристалната матрица, на кристалното ядро. Благодаря! Почувствайте тази изцеляваща божествена енергия и се следите в нея. На душата ви става леко, можете да започнете да плачете, защото всички негативни и задържани емоции се освобождават. Всички блокажи, емоционални и енергийни падат и се възстановява правилният енергообмен, а всички ваши клетки се усмихват. Вашето тяло се освежава и подновява. Изчезват бръшките, дефектите, излишните килограми, целулита, несъвършенствата, кожата се стяга и става красива. Цялото тяло с всички органи, клетки и системи се регенерира и възстановява.
През ефирното тяло се възстановява физическото ви тяло, защото всичко се отпечатва на него и ден след ден хубавейте и младете се освобождавате от своите болести и дискомфорти, от всякакво естество и се изчиствате и освобождавате от всевъзможен негатив. Магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии и се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магове и практици и се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, дасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на вашия живот. Изцяло ви се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Трансмутира се всичката негативна енергия в чиста, космическа, божествена енергия и в любов, мъдрост и сила. Благодаря! Сега влезте във водата до кръста и напълнете отново едната чаша. Да, това е извора на сътворението и небето се отваря и златен поток от светлина се спуска върху вас и ви облива, а водата става златна и започва да свети. Това е Твореца с чиста божествена енергия, който ви благославя и изцелява. Приливайте течността от едната чаша в другата, докато попивате енергиите на творението във всяка своя клетка. Вие сте обгърнати от енергия на дружелюбие, приемане и безусловна любов на истинския ви Създател. Безгранична любов, която се запечатва във вашето енергополе и ще продължите да чувствате и излъчвате към другите. Вашето присъствие ще бъде изцеляващо и опияняващо за другите, защото те ще се чувстват във вашата компания, желани, приети и обичани и ще се стремят към вас и ще ви обичат и уважават. Животните също ще бъдат силно привлечени от вас и ще можете да ги лекувате само с пожелание. Вашите пожелания за изцеление, за решаване на проблеми, за успех, здраве и любов ще се сбъдват, затова не ги пестете. Раздавайте усмивки, надежда и радост на земята и на всичко живо на нея, защото всички се нуждаят от божествената енергия на първоизточника, чието проводник ставате вие на земята. Тази енергия ще протича през вас, като ще ви изцелява, защитава и подмладява. Започва пълно реконструиране и възстановяване на всички ваши клетки, органи и жлези. Изчиства се тялото ви от токсини, отрови, тежки метали, антибиотици, ваксини и вредни субстанции. Възстановява се плазмата на кръвта, кръвните клетки, жлезите и системите, костния мозък и енергоструктурите. Примахват всички наркотични и пристрастяващи вещества, програми, структури, ларви и рептилии. Всичко се разтваря и дематериализира, а всички части и клетки тялото регенерира. Процесът е безвъзвратен и необратим и трансформацията не може да бъде спряна нито по химичен, нито по енергиен път. Вашето тяло възстановява своята божественост и се изтриват всички негативни файлове на болести, унищожение и самоунищожение. Изчезват постепенно вашите вредни навици. Възстановява се връзката дух, душа и тяло и вашето тяло става храм на вашата душа, който ви обичате, почитате, боготворите и обгрижвате с уважение. От ден на ден вашето тяло става все по-здраво, красиво и съвършено. Възстановява се божествената му матрица с изначалните божествени параметри, изчезват всички дефекти от него и болести. Изцелява се вашият мозък и неговите възможности. Активира се и се пречиства епифизата и кодовете в нея. Навлиза божествена енергия, всички изкривени програми и реалности се унищожават, екрана на живота се възстановява, всички огледала и матрицата на времето влизат в своя божествен порядък. Всички огледала отразяват във вашата реалност само това, което ви вдъхновява и радва и води до развитието и еволюцията на вашата душа и сърце и ви свързва с вибрациите на космоса, като отваря пред вас неограничени възможности за творчество и развитие на себе си и своите божествени таланти. Разтварят се и се унищожават всички наложени
печати, звуци, програми на епифизната жлеза и на цялото тяло. И тя започва да се изцелява под изцеляващите потоци на енергията на първоизточника, които активират и пречистват и хармонизират изначално божествените мъжки и женски енергии, които влизат в пълен баланс и хармония. Анулират се всички негативни програми на епифизата, които я разрушават и блокират. Разтварят се и се унищожават всички негативни програми, родови, колективни, чуждеродни, извънпланетни енергии и въздействия. Изчистват се и се възстановяват всички тела, физическото тяло, ефирното тяло, астралното тяло и менталните тела от отрови и токсини. Изтрива се от паметта на клетките всички стари програми и мутации по повърхността на тялото и вътре в него. Преобразуват се всички структури и се получава контакт на земното тяло към светлинните божествени канали и то започва да се захранва оттам, като от него падат всички паразити и вируси и се изгражда непробиваем имунитет. Разкъсват всички кармични възли и тежки отношения и негативни изтормозяващи връзки и се пречиства сърцето от печатите на страданието и разочарованието. Изчиства се паметта на клетките от негативните програми и преживявания, както и от ложни конструкции. Възстановяват се трите центъра на мозъка и започва да се приема енергия от централния източник на свръхвъзможностите. Обединяват се всички части на мозъка, всички чакри, всички тела, всички аспекти в единно цяло и се хармонизират и структурират по божествената изначална схема на сътворението на душата. Активира се божественото активиране и отваряне на епифизната жлеза, ясновидството и способността за управление на енергия и реалности. Инсталира се мир и хармония във вътрешния свят, който се проектира във външния материален свят. Слива се дуалното време в линейно време и се свързва с океана на вечността и се примахва контрола на управление, който е инсталиран от системата. Примахват се въздействия на рептилоидите, тъмните и сивите и се прекъсват изцяло и се възстановява връзката с световната душа на божественото начало. Възстановява се паметта на душата, така че вие да си спомните своето име, своите задачи, своето предназначение и мисия и отново да започнете да живеете чрез божественото си ядро тук и сега. Пада завесата на амнезията, вашето минало се разкрива всеки изминал ден и вие се събуждате от комата и амнезията. Изчезват всички илюзии и заблуди, програми и подчинения, зомбиране и внушения. Вие възстановявате своето божествено съвършенство. Вашето съзнание се телепортира от нишите нива с изкривена и тежка реалност в нужната за вашата душа нова реалност на радост, любов и щастие, благополучие и просперитет. Инсталират си нужните позитивни програми, които са в съзвучие с вашата мисия и израстване с вашите качества и таланти и способности, които се възстановяват с безопасна за вас и другите скорост. Инсталира се сияеща божествена чистота в сърцето и се свързва с божественият източник и започва изцелението на паметта на сърцето и се освобождава и изчиства от любовни привязки, окови, печал, болка, разочарование и страдания. Настройва се на чистотата на божествената безусловна любов. Освобождавате се от всевъзможни страхове, травми и зависимости към други хора и ситуации. Инсталира се платформата на всички системи и се свързва с потоците на знанието, просветлението и мъдростта и се примахват всички псевдоидеи, знания, внушения, убеждения, рамки и вярвания, като се възстановява изначалната матрица и потоци на знания и просветление, като се унищожават и всички негативни псевдоканали на информация и знания. Възстановяват се изначалните божествени записи и ключове на знанията и способността да се чете информация чрез епифизата. Пробуждат се клетките на паметта на единния мозък и се съединяват в център вътрешните и външните светове. Преобразуват се и се анулират всички илюзии, всички негативни ситуации, всички деструктивни образования до пълното изцеление и освобождение от всички причини и следствия и осъзнаване кое, защо и как се е случило. Активира се регенерацията на клетките и пространството и времето до достигане на съвършената реалност и състояние на радост и щастливи събития в живота ви, където сте в неразрушимо единство с божествените потоци. Активира се вашият вътрешен покой и мир и във вас се събужда безсмъртния мастер на изцелението. Активира се доверието в енергообмена с божественото космическо сърце, което активира вашето просветление и разбиране на процесите и събитията в живота ви и на Земята.
Изтриват се от паметта на клетките, физическите и емоционалните страдания, депресия, болка, печал, страдания във всички отношения и във всички въплъщения. Активира се единството с цялата природа и всичко живо. В нея и ви се възстановява връзката на единния организъм. Активира се предаването на основния пакет енергоинформационни данни чрез епифизната жлеза, както и приемането на цялостното текучество на информация през нея на времето и пространството, излизайки и освобождавайки се от илюзията на разделението от цялото. Изменят се всички ситуации, които изискват изцелението на вашето светлинно тяло и се изтриват всички негативни файлове от паметта на клетките и техните ядра, като се заменят с най-съвършените от божественото хранилище на космическата душа на сътворението, които ви освобождават изцяло от болка и страдания, разочарование и зависимости към хора, ситуации, състояния, вещества и субстанции. Активира се сърдечната памет на възторг от съприкосновението с божествените светове, енергии и начало. Активира се възторга от съществуването и служенето на Бога и изпълнението на мисията тук и сега. Връща се радостта от съществуването и сътворението и се възстановява божествената хармония и началото във всички сфери и аспекти на вашето същество и в матрицата на живота. Активира се получаването на помощта на висшите сили, изцелението и защитата и помощта за намирането и разбирането на божествените варианти на изпълнение на вашата мисия и реалност. Активират се божествените програми, възможности и способности и се свързват и сливат всички аспекти на Меркаба в съзвучни чистоти и реалности. Активира се Меркаба. Разтварят се и се унищожават всички прегради и убеждения, създадени от вас или други хора, осъзнато или неосъзнато, които ви пречат за положителната промяна и освобождение от старата матрица и реалност. Активират се силови потоци във вашето поле за изпълнение на божествените намерения в цялост. Примахват всички деструктивни програми, внушения, убеждения и образования, които изкривяват вашата реалност и пречат на осъществяването на новата божествена реалност и пречат да се наслаждавате на живота и реалността си. Поставят се филтри за илюзиите на 3D матрицата и се унищожава изцяло влиянието и върху вашето съзнание, съдба и реалност. Прекъсват всички метки, подключки, канали, жгути, присоски и печати. Вие изцяло се освобождавате и излизате от нея. Освобождава се и се отваря окото на епифизата. Живота с лекота се променя към щастие, благополучие и просперитет. Възстановява се контакта с душата. Прекратяват се всички конфликти с нея. Активират се способността на знанието, какво е нужно за душата и се възстановява знанието за нея. Мисията и действителността. Вливате се в потока на безкрайността и се превръщате в любов, осъзнато си вътрешен мир, като ги материализирате в физическия свят и се потапяте в танца между потоците на земята и небето и ставате част от тях. Изключва се станцията на ума и емоциите и се освобождавате от тях, като се включвате в потоците на изобилие и всемирната любов и безкрая. Отварят се райските врати на райската градина, която се намира във вашето сърце и вие се завръщате там в осъзнаването на единството, радостта и блаженството. Изцеляват се всички участъци на мозъка чрез центъра на епифизата и активацията на 33-те генетични кода, които са заложени в нея. Проистича изцеление и на всички клетки, органи и системи във вашето тяло, отвътре и отвън, и се активират всички 33 генетични кода на централния компютър на божественото ядро и се възстановяват всички способности и възможности на вашето тяло, както и неговите функции и енергопотоци. През центъра на душата ви и сърцето ви текат еликсирите на сътворението и божественото блаженство през 33 божествени канала, а вие ги разпръсквате на стотици километри на земята, заливайки всичко живо с божествената енергия на сътворението и възстановявайки баланса на планетата и пространствените измерения на нея. Вие изцяло се освобождавате от негативни същности и паразити, от илюзии, зависимости и страдания. Вие изцяло се настройвате на енергията на изобилието, радостта
благодарността, удоволствието и божествената любов на всичките 33 божествени канали и кода във всяка ваша клетка. Вие сте свободни. Отворете своето око Ра и пуснете божествената енергия на любовта да тече през него и се срещате с космическите пространства на просветлението, събуждането и прозрението. Вие виждате истината и знаете всичко необходимо за вас. Вие сте част от потока, освобождаващ човечеството, себе си, рода си от хилядолетните страдания, нещастия, болести и бедност. Вие сте вятъра на промяната и сте защитени от враговете, нещастия, болести и посегателства. Вие сте служители на Твореца и силите на светлината, които са добронамерени към човечеството и се борят за съхранението му като вид и правото му да съществува и да се развива. И вие винаги ще сте защитени, ще имате всичко, което ви е необходимо, защото ви се полагат всички вселенски потоци на изобилие, които получавате тук и сега, от здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Всички ваши нужди ще бъдат удовлетворени, а вие винаги ще бъдете изцелени и защитени. И сега, приливайки водата от божествения източник на сътворението от едната чаша в другата, вие балансирате своята съдба, съдбата на своето семейство, изцелявате матрицата на своя род и променяте реалността в цялата планета. Интуитивно описание на картата. Модерация, духовен водач, висш аз, свръхсъзнание, подсъзнание за правилната мярка и стойност на всички неща, спокойствие, умиротворение, баланс между действие и бездействие, преминаване от количество към качество, от край, от празно до пълнота, ясно и безразсъдно придържане към целта ви, безпогрешна вътрешна увереност в постижимостта на резултата, зряло съзнание. Всеки, който е мотивиран от чисти мисли, може да си позволи всичко. Изкушение, ускорете процеса. Умереността завършва втората трета от пътя. Първата трета беше посветена на познанието, формирането и утвърждението на егото. Второто е постепенно отклонение от него. Използването на същността на нещата и основните движещи сили. Умереността е завършването на кръга. Подготовка на прехода към следващото ниво. Работа с свръхсъзнание. Гласът на егото трябва да умре, аркан смърт, за да отвори пътя за гласа на висшия аз, водач към трансценденталното. В аркана на умереността се предлага да завърши формирането на личността като цяло. Съберете мозайката, слейте заедно подсъзнанието, съзнанието и свръхсъзнанието. Да познаеш троицата в себе си, да получиш достъп до този опит и до тези уроци, които се преподават от последните 7 аркана. Свързване на всички функции. Необходимо е да съберете едно цяло от привидно несъвместими компоненти и качества. Следователно имате нужда от усещане за правилната мярка, за това какво и в какви пропорции трябва да вземете, за да се слеете заедно. Поддържайте чувство за себе си, но не бъдете водени от фалшивото его. Да осъзнаваш ясно мястото си в системата на световния ред и да се довериш на света. Да усещаш баланса на вложената енергия и завръщането от космоса. Да умееш да държиш ситуации под контрол и в същото време да можеш напълно да се отдадеш на преценката на висшите сили. Почувствайте присъствието на божествения принцип, но не се впускайте в морализаторство. Да действаш когато се изисква, но да можеш спокойно и без суетене да изчакаш края на процеса. Спокойно съзерцаване на последния етап на алхимичната реакция. Безсмислено и безполезно е да бързате с процеса. Всичко ще бъде завършено едва когато бъде готово и завършено. Резултат ще бъде постигнат, когато всички процеси са завършени. Връзки с други философски учения и практики. Кабала. Божествен план. Движение за вечен живот. Интелектуалният план е комбинация от идеи, които създават морален живот. Физическият план е комбинация от природните сили. Алхимия. Етапът на великата работа, който се състои в смесване на противоположни елементи в алхимичен котел.
Завършване на кралската сватба. Руническа магия, руната ера, жътва. Техники. Медитация, тантра йога, алхимична йога. Конфигурация. Лао Цзъ, пътя на Дао, Мирче Илиаде, йога и безсмъртие. Мит, отражаващ съдържанието на картата. Ирис е богинята на дъгата, пратеникът на боговете, женският двойник на Хермес. Ирида може да се появи в различни образи. За нея няма пречки, с лекота разрязва въздуха, прониква през водата и дори влиза в царството на мъртвите. Вярна прислужница на Хера. Основното качество на Ирис е емоционалния баланс, въплъщение на умереност, доброта и милост. Качествата, въплътени от нея, са свързани с истинската функция на сетивата, а не с емоцията. Нейната задача е да изгражда мостове между противоположностите, тънко усещане за изискване на конкретна ситуация, за хармонично развитие на взаимоотношенията. Урок, който носи картата. Мерете и изпробвайте силата си, но не за да отстъпите пред делата, а за да разрушите препятствията, както водата изхабява камъка и го оформя капка по капка. Дори да изглежда, че всичко е спряло, събитията се развиват по свои закони и ще дадат резултат след време. Не ги натискайте. Можете полезно да прекарате времето на принудително чакане. Изучавайте собствените си мотиви и нужди. Научете се да разбирате. Символи на картата отделно и заедно. В повечето тестета картата изобразява крилат ангел, гений на слънцето, на брега на поток. Ангелът може да бъде мъж, жена или с неопределен пол. В ръцете си той държи 2 чаши или 2 кани с злато, слънчево и сребро, лунно. И прилива течност, сок, който води живот от един съд в друг. Златото на слънцето, представляващо духа, се трансформира в среброто на луната, представляващо луната. Идеята от духовната сфера преминава в менталната, а потокът от емоции допринася за по-нататъчното въплъщение на мисълта. Това е символ на комбинации, които непрекъснато се срещат на всички равнини на природата. Мантична стойност. Търпение, компромис, бавност, пестеливост, медитация, дипломация, безпристрастност, обновяване на умствените и физически сили, способността да се адаптира към текущото състояние на нещата, смирение, спокойствие, вземане на разумни решения, правилното нещо, прекалена емоционалност, раздразнителност, нервност, неразумно, непредвидено поведение, липса на хармония, конкуриращи се интереси, неуспешни съюзи. Твърде много неща за правене наведнъж. Когато сте готови, върнете се към задълженията си и продължете да трансформирате живота си към любов и светлина.